Здравейте на всички! Благодаря ви, че успяхте да дойдете. Надявам се да съм ви максимално полезен днес, да мога да ви покажа някои неща, които ще са ви много полезни във вашата работа. Сега следва заглаждането. Стандартният начин, който си го правим всички, ти с шпаклата да си загладим едната страна, след това с шпаклата да си загладим другата страна, обаче така сме много бавни. Това ни отнема много време. Затова има няколко начина, които сега ще ви покажа. Единия е с мистрията за вътрешни ъгли. Тази мистрийка е много еластична. Масовите мистрии за вътрешни ъгли, те са твърди и не се огъват, което ги прави нефункционални, защото трябва да спазвате определен ъгъл, с който да ви върви ръката. Тука, когато това е толкова меко и еластично, ви позволява, без значение какъв е градуса на ъгъла, дори да не е перфектен 90 градусов ъгъл, вие да сложите мистрията, да я натиснете и тя да влезе в ъгъла, който ви се е получил. Тя е повече от 90 градуса, както виждате, и не ни влиза в ъгъла. Но в момента, в който я натисна, аз мога да заглада едновременно и двете страни на ъгъла и да изкарам материала. Това ни е първа стъпка към производителност. Тая мистрийка е един от най-продаваните ни продукти и един от продуктите, от които имаме най-добра обратна връзка от всички хора. Защото е еластична, защото става за шпакловки, за мазилки дори я ползват хора и защото е супер ефтина. Тя е 30 и няколко лева. Тая мистрия и вече я имате в магазин Димар. Какъв е минуса? Минуса е, че ние винаги трябва да сме близо до ъгъла. Нашата ръка трябва да е винаги близо до ъгъла и да шпакуваме до ъгъла. Когато имаме такава фуга, това не е проблем. Обаче, ако имаме таван, ние трябва да сме с опъната ръка нагоре. Как можем това нещо да го избегнем? Това нещо можем да го избегнем, когато имаме лост. И това са другите два съпътстващи инструмента, които ще ви повишат много вашата производителност. Това е първо ролера за вътрешни ъгли, а това ви е флъшера, с който заглаждаме. Ролери имаме два модела. Това е стандартния ролер, а това е ролера Click and Roll. Това е разликата между тях. Този си идва само с телескопична дръжка и така се ползва. Той е с резба закачен за дръжката. Докато този ролер, той е накрая предвиден с топче, точно както и флъшерчето. За да може тези два инструмента да се ползват, те трябва да се сложат на тази дръжка с топченце. Като тук в момента това ни е адаптор, който може да се сложи на всяка бладжийска пръчка, а може да се вземе и такава пръчка с топченце. И това ви позволява вие да работите само с една пръчка с двата инструмента. Флъшера какво представлява? Представлява пак се едно ъгловата мистрия, само че тук вече имаме една пружина, която избутва ламаринките да са разтворени. Те са пак повече от 90 градуса и е много важно да знаете, че този флъшер той има посока на движение. Това са ни старите флъшери, този флъшер ми е демонстрационния от около 5 години, скоро ще стана. Новите модели, които ни дойдоха преди няколко дена, са ето тези. Те са вече с колелца, с лагерчета, да могат да се движат много по-лесно по стена. Всичко друго имаме същото, просто имат колелца. Имаме дори директни флъшери. Донесъл съм да ви покажа какво представлява и директен флъшер. Това е директният флъшер. Той, виждате, има една допълнителна ламаринка ето тук, която е за пускане на материал. Когато сложите този флъшер на спринцовка или на ъгова кутия, вие можете, освен да заглаждате ъгъла, можете да нанасяте и материал с него, което ви позволява по-бързо шпаковане на вътрешни ъгли за втора ръка. Сега в случая ще използваме този ролер. Когато имате тези инструменти, последователността на работа е следната. Слагаме си лентата с банджото, след това си взимаме ролера. Започваме от средата на ъгъла към едната посока, след това към другата посока и този ролер ни изкарва излишния материал, който имаме под лентата, за да не ни надига лентата излишно. Трябва да знаете, че не е нужно, като стигнете догоре, да отлепяте ролера и след това да го сложите. Просто го плъзгате в двете посоки. Трябва да стоите в ъглополовящата, по средата на ъгъла и да си бутате ролерчето. С неговата телескопична дръжка можете да достигаме много високи ъгли, без да е необходимо ние да сме горе до тях, което е най-големия плюс. Без да се качваме на стълбата, ние си заглаждаме ъгъла. Трябва само да загладим на ръка с шпаклата кръстовището, тук е тройния ъгъл, който е във всяка стая. Когато не ги използвате тия инструменти, си ги потапяте във вода, за да не ви изсъхва материала по тях, който е. И след като сме си омачкали лентата и сме изкарали отзад въздух, излишен материал, си взимаме флъшера. Това му е посоката. С водачите той върви винаги напред, този флъшер. Ако тръгне наобратно, той ще ни скъса лентата. Затова слагаме го в средата на ъгъла отново. Виждате, пак той не влиза, но като го натисна, той се свива и с водачите напред, в случая надолу, аз заглаждам. Ето така. След това обръщам флъшера, слагам го отново, натискам го и заглаждам нагоре.
За да изчистя това стъпалце, което ми се получава тук, просто тегла една цяла дължина. И ето как ми изглежда ъгъла. Можете да дойдете да видите. Сега ще ви покажа един по-бърз ъгъл как изглежда. Ролера може да се използва и за по-големи ъгли. Махам само лентата да ви покажа отдолу да видите как изглежда. Когато ъгълът ви е по-голям от 90 градуса, това, което трябва да направите, е много лесно. Трябва само да притиснете ролера първо към едната страна на ъгъла, след това към другата страна на ъгъла. Когато ъгълът не ни е стандартен, а е по-голям, можем да натиснем първо с ролките от едната страна и след това с ролките от другата страна да загладиме. Ако ни е много по-малък ъгъла, тогава вече е проблем. Трябва да се използва друг ролер. От няколко дена Tape Pro от Австралия са измислили много як ролер, който е за всякакви нестандартни ъгли. Колумбия има такъв, казва се Колумбия Кобра. Сега и Tape Pro са измислили, това е световна иновация и скоро ще го имаме и в България. Това ролер, който е за абсолютно всякакви. Може да е супер остър, може да е супер тъп ъгъла. Това ролер можете и вътрешни, и външни ъгли да ги правите много лесно. Сега ще ви го покажа това нещо. Само че малко забързано, без да ви обяснявам какво правя. Първият път ви обясни. Сега искам просто да ви демонстрирам, да видите колко време отнема слагането на лента. Хващам си я. Късам си я. Това са 2 метра лента. Вие ще направите сметка колко време отнема на метър. Ето, елате да видите как изглежда ъгъла. За доста бързо време, без да се старая много-много.